Здравейте, приятели на Мачкаст! Добре дошли с поредния епизод на вашето любимо предаване. Може да ни гледате в YouTube, в VBOX и във всички наши канали, във всички медии, те са толкова много. Аз съм Димитър Пенев Пената, до мен е Екатерина Томова Катето, а с нас и е нашето всичко. Вало Гунески, човекът зад кадър, човекът вече и пред кадър, човекът, който организира всичко това, което виждате в последните над две години. Причината той този път да е пред камерата, май това ти е дебют между другото. Това ми е дебют въобще като цяло, да. Ало, значи... За първ път заставам пред камера. Не се притеснявай, всичко ще е наред, да знаеш. Притесняли сме? Само малко. Аз съм дължен да го кажа. Така, причината той да е с нас, ще разберете след малко. Тази седмица няма клубен футбол, няма чак толкова много мачове, пауза за националните отбори, която по традиция е доста скучна за нас, защото си говорим само за България, как не мога да бием той или ония, в случая Люксембург. Пак сме равен, това е добре. Пак сме равен, да, по-късно ще говорим по тази тема, но имаше едно събитие миналата седмица, което така взриви всички социални мрежи, което наистина беше номер едно. И това е, разбира се, филма Гунди, легенда за любовта. Благо и Катето имаха удоволствието да изгледат вече филма. Затова така съм ги тук сложил от двете ми страни, за да разкажат техните впечатления. Разбира се, за вас, зрителите, които все още не са гледали филма, препоръчваме силно всеки един от вас, който дори не е фен на Левски, да отиде да го гледа, защото си заслужава. Аз лично също при първа възможност ще отида да го гледам. Така че, Кат, ако искаш, ти започни. С най-голямо удоволствие. Как така се почувства? Беше много емоционално. Видяхме много кадри от Арена Армеец, която беше пълна така доста сериозно. Първо искам да кажа, че ще ми е много приятно да изгледам филма втори път и то да го изгледам във вашата компания. А даже ако искате, може да си направим едно матч гледане. Всички да отидем с феновете си на нашето предаване, да гледаме филма за Гунти заедно. Това е чудесна идея, да. Пишете в коментарите дали искате всички да отидем заедно да гледаме да. Филма. Филмът за Гунди е нещо отдавна чакано в българското кино като цяло. Със сигурност ще остане като филмовото събитие на не само на годината, ами филмовото събитие на новото българско кино, ако мога така да се изразя, защото на такава премиера не сме били, т.е. ние не сме били, ние с Благо гледахме филма на журналистическата прожекция, но такова събитие, като тази премиера, до сега, според мен, не е организирано в България. Филма «Шменти капели» на Влади Варгала, който между другото участва и в филма за Гунди, имаше също премиера в арената, но то беше преди много години и не беше чак толкова пишно. Колкото до филма. Може да питаш Благо, аз колко пъти плаках, аз колко пъти се смях и аз накрая как не знаех къде се намирам след като гледах филма. Причините са много. Основната причина, разбира се, е лицето Георги Аспарухов, в чиято памет се прави този филм и чието живот разказва, разбира се. Втората причина е историята, която е разказана по един много приятен начин. Толкова леко върви сюжета, толкова Благо ще разкаже, може би, малко повече за начина, по който е заснет самия филм, нали, като човек, който разбира доста повече от мен, чисто технически. Аз това, което искам да допълня към теб, освен че за мен този филм е филма на българския филм на 21 век. Не съм гледал такова чудо до момента от нашите филмови производители. Наистина филмът е осеян с много емоции. Дълъг е филм определено, 2 часа и 45 минути, ако не се лъжа. Но те не се усещат. Изобщо не ги усетих аз кога минаха. Зависи на колко си години и кога ще заболи кръста. По-възрастна да. Съм от теб и не ме заболя кръста. Какво да кажа? Най-емоционалното нещо за мен беше това, което Лита, съпругата на Гунди, е казала на премиерата от сцената. Запомнете го това момче. Защото с
изминаване на годините, на времето, хората се забравят, техните постижения се забравят, идват нови звезди, променят се, но Гунди остава вечен. Правих интервю с Иван и Андрей, които между другото ми казаха, че това не е филм само за левскарите, не трябва да има клубни пристрастия и така нататък, защото това е филма за човека Гунди. Това е за човека... Да, с това бих казал. Кой всъщност е Гунди? В смисъл, Гунди мисля, че въпреки, че е левскар, всъщност той е на цялата държава, на всички българи. Винаги, когато има една силна история и то разказана по такъв начин, това е гаранция за успех. Този филм е един филм кауза, правен е цели 8 години, между другото. Правен е с много любов и с много лишения, сигурна съм. И най-силното, което остава след този филм, са всички онези разплакани и замислени физиономии, които може да видиш у хората, които всъщност са се замислили, че първо, такава любовна история днешно време. Много трудно може да се случи. Второ, такъв човек като Гунди. Много трудно може да се роди да има тези принципи, да си ги следва, да се опълчи срещу системата. Да, и комунизма между другото е засегнат във филма, в вида, в който реално, според мен, наистина е функционирал. И реално за постиженията в футбола ще си говорим после за националите с тебе. Тоест, толковато и да си говорим, там постижения няма. За съжаление, всичко е спряло преди много години. Да. Нали, много ми е болно да го кажа. Не искам да обиждам нито Илиян Илиев, нито момчета, които играят в националния отбор. Ама просто това, което Гунди е играл и където са пътували те, и какво са постигали, как България е била на картата на световния футбол, това много трудно да се постигне. Постигнено е след това. Аз не казвам, че не е постигнано. Да, да, имаме и Христо Стоичков и така нататък. Но, говорим си конкретно за филма за Гунди. Ти не си го гледал, но пък да. Благо го е гледал. Благо на теб, кое ти направи най-силно впечатление? В интерес на истината много хубаво и най-силно впечатление ми направи това, че засегнаха интересните моменти от живота всъщност на Гунди. Момента в сцената, с който всъщност той излиза с колата си за жена си от стадиона, и това, че всъщност въобще публиката го понесе. За това нещо аз бях чувал само легенди и митове. Преди да отидеме с тебе, вечерта си направих едно проучване, кой също се Гунди в интерес на истината. За единия час, който отделих, не открих много такава информация. И всъщност това, че жена му на Гунди е била основен участник в сценария, всъщност и излизането на ето тези моменти, не мисля, че всеки ги знае, и особено ли за подрастващото поколение, тези моменти реално би трябвало да им се показва, защото те няма откъде да ги научат. Гунди в крайна сметка и до някъде може да скача и пример за подражание. Mm-hmm. Точно заради това, че успява да се опълчват, че държи на своето, а в крайна сметка то е един човек, който просто иска да ходи да рита футбол. Момчето от малкото бедно семейство, което постига българската мечта и я постига в България. Пена, знаеш ли, че на премиерата на филма Лита, Величка Маркова, съпругата на Гунди, нали, както я наричат Лита, каза нещо много хубаво. Излезе на сцената пред всички 8000 човека, каза няколко слова за Иван, за Андрей, за всичко, което са постигнали. И накрая каза, помнете го това момче. Нейното момче. Ти да разкажеш, да разкриеш целия си живот, да разкажеш интимните си моменти, това да разкриеш тази много съкровена част. Дома, да. Това е наистина нещо много ценно и нещо много важно и нещо много, което може да и коства на нея. И е коствало, сигурно. И е коствало със сигурност. Наистина нямам думи от всичко това, което чета, виждам самия факт, че вече колко пети ден продължава всичко да гърми, само с новини около филма, е показателен за големия интерес, който има, и аз съм сигурен, че много хора ще отидат на кино заради него и пак ще се запалят и залите отново ще бъдат пълни. Аз мисля, че всеки българин, според мен, трябва да отиде да го гледа този филм. Наистина, този филм е събитие.
Не е за изпускане. Абсолютно. Просто. И пак казвам, то извън клубните пристрастия, ако Гунди беше играч на ЦСКА и го беше направил същото, той пак щеше да е Гунди. Просто щеше да е с друг има тип. Има някои моменти, които наистина, ако си ЦСКАр, са малко така... Ясно, но все пак, ти ако сега... си човек на първо място, би трябвало това да не те притеснява. Все пак, нали, ако направят филм за Христо Стоичков, такъв филм, имаше всъщност. Да. Много лескари също са го гледали, аз съм го гледала. Това са хора, за които тези неща трябва да бъдем над... Точно. Над просто клубните пристрастия. Над просто клубните пристрастия, защото най-малкото от общата култура. Хубаво е да се знаят и да се видят тези неща. Не само, смисъл. Колко велик трябва да един футболист, всъщност, за да си, за нормалния човек да си надрасне клубните пристрастия и да каже, да, горд съм, че този човек е българин. Еми да, много са малко, особено в българския футбол, тези, които са уважавани и от двата отбора, смея да твърда, че в голяма степен и Гунди е уважаван от много цисикари, както и Христо Стишков от много лескари, както и Димитър Пенев от много лескари. Сигурност и Бербатов и така нататък. И Бербатов Петров, има много такива български примери. Разбира се, винаги ще се намери някой, който да нахейти, да каже нещо лошо, негативно. Социалните мрежи бяха залети и с такива коментари. Аз съм сигурен, че те са от хора, които просто нямат какво да правят и не са гледали дори и филма още. Със сигурност. Така че не мисля, че е необходимо да се фокусираме върху тези коментари. Всеки, разбира се, има правото да си изразява мнението, своята гледна точка, но особено в това, този продукт, който е направен, е нещо наистина, даже така ще го кажа, нещо феноменално за българския футбол и кино, защото с теб много пъти сме си говорили и нашия слоган, както гласи, че търсим спорта във всичко, а културата и спорта трябва да вървят ръка за ръка, за да може да имаме успех. И мисля, че филмът за Гунди е доказателство за това. Искате ли нещо интересно сега да ви разкажа, тъй като правих интервю с Димитър Маринов. Знаете неговото име, първият българин, който всъщност стъпи на сцената на Оскарите и развия българското знаме там. Той участва във филма за Гунди като баща на Георги, да, баща му Аспарух, за когото, между другото, има много оскъдна информация насякъде. Той ми разказа, че Лита му е казала, че много се е притеснявала как ще изглежда този образ, защото почти не се е знаело нищо за неговия баща и все пак е било по-сложно да се пресъздаде. Димитър Маринов каза нещо много хубаво. Той Гунди е син на майка си и баща си. Всички тия ценности, които той ги притежава у себе си, в начина, по който се е формирал като човек, това е благодарение на майка му и баща му. И следователно всички тези неща, които той ги притежава, очевидно ги взима от някъде и по този начин е пресъздал образа. Каза ми, че това е филм за Оскар и че е много горд, че участва в него и че това е филма на неговия живот до сега. Като е бил на много малък, на може би първи клас, като е бил, 6-7 годишен, неговата осиновителка му е направила такъв албум с някакви картички, снимки и така нататък. И му е залепила черно-бяла снимка на Гунди. И под нея Димитър Маринов е написал само Левски. Бил е от Левски, защото е живеел на улица Екзархиосиф, където всъщност е била централата на сините по това време. И 50 години по-късно го канят да влезе в образа на бащата на Гунди. Знаете ли какво го попитах още? Какво? Дали децата му знаят кой е Гунди? Децата му са родени в щатите, те са американски граждани. Оказва се, че големи му син знае много добре, той е на 18 години, тъй като самият той е футболист. В топ 5 е на младежите на щатите. Идвало, между другото, изцяло да участва във филма Пелето, нашия приятел, който участва в подкаста, го е поканил да участва във филма, но просто не са успели с снимките да се съобразят и да може да остане достатъчно дълго време, започва училище. И това е първото му идване в България. И той се е срещал с легенди на Левски. И им е казал, че иска да играе в тази страна, в България, в футбол. На въпроса на техния, защо всъщност искаш да дойдеш в България? Нали, ти си американец, може да играеш в някой европейски отбор, защо точно? И той е казал, че ако дойде да играе в Европа, ще иска да играе като българин. Правил го проби, между другото, в Левски и Славия, ако те интересува. Така че най-вероятно може и да го видим скоро по българските терени. Може, може. Йордан Маринов се казва. Нека запомни това име.
Да. Така че да, това е филма. Като каза за сина всъщност, а какво всъщност имаме ли нещо, което е от самия син на Гунди, което да е казал? Не знам, нямам идея какво е казал сина на Гунди. Той е толкова притеснителен и фин човек, че според мен нищо. Аз да. Мисля, се сещам за една история, която всъщност той е разказвал. Да. Мисля, че е бил в Бразилия, ако не се лъжи, и всъщност е отишъл да иска автограф от самия Елзебио. Да. И когато е всъщност отишъл до Елзебио, и нали, като го е попитал, за кой искаш нали, да подпиша всъщност, да... И тогава каза за Аспарухов. Аз познавам един българин и един Аспарухов. Нали, имаш ли нещо общо с този човек? И да, аз съм сина му. И в този момент Елзебио всъщност каза, искам аз автограф от сина на този велик човек. Така е, да. Ами мисля, че достатъчно добре успяхме да... Да. Прикамваме всеки да отиде на кино, защото това е филм за кино. Прикамваме и всеки да отиде на вечното дерби между Левски и ЦСКА, да. Което е тази събота, да кажем. От 15:45. Така че предстои дерби между Левски и ЦСКА и сега магически, благо вече застана на титулярната си позиция, а при нас сяда господин Богомил Русев. Боги, който въртеше камерите в отсъствието на Благо. Трябва да бъде мултифункционал. Не знам дали се справил като добре. Както тя каза Пелето, господин Станислав Ангелов, наш приятел, той така беше мултифункционален в големия отбор на Мъри. Играеше всякакъв. Десенбек, Хауф, Цитран. И пак стигнахме до Мъри. Ти по-добре да пипа и камерите, обаче, защото мога да нямаме за предаване. Но... Ми се говори за футбол. Но със сигурност ще има дерби в събота, както казахме, 15:45 на Националния стадион, момчета. От сега да анонсираме, ако всичко е наред, живи и здрави, ще има епизод веднага след дербито, в който ще говорим за всичко, което се случи на Националния стадион. Да. Откъде да започнем, колеги, с дербито между Левски и ЦСКА? Има много теми, много въпросителни. Предлагам да повторим още един път, че призоваваме абсолютно всички фенове да спазват благоприличие, както се казва, да не се опитват да внасят ракети и други взривни устройства. Имаше среща на тази тема. Сираков казва, че една ракета да изпира публиката на ЦСКА за тези мачове. Да, така е. След това имаше среща между представители на двата клуба, представители на агитките, представители на полицията, мисля, че не знам дали са присъствали, да, в които все пак е дадена дума, че да няма да има такива неща. И ние подкрепяме с две ръце тази инициатива, защото най-важно е здравето и всички, които отидат на Национална стадион, аз съм сигурен, че това ще бъде пълен до крайен предел, доколкото е възможно, разбира се, да се приберат живи и здрави. Със сигурност. Дай да започнем с една контрола, която се изигра миналата седмица между Левски и Хебър. Да. В един много голям дъжд се игра, между другото, контролата. Да, имаше фенове, мъжа ми беше там. Беше го намокрил, между другото. Казвате, е по-важно от време. Да, беше ходил да си купува от новите тениски с двете лица за Гунди на Националния, но това е друга тема на разговор просто. Така или иначе, Левски победи Хебър в контрола с 4-0. На мен играта ми хареса, сега Хебър не е в топ отборите, но е... Преди една година Хебър отстрани Левски от купата на България. Абсолютно. Така, в игра се завърна Илян Стефанов след 7-8 месеца... Упрекор Нани. Нани, да. След 7-8 месеца отсъствие от терена, лекуваше се момчето. Вкара два гола, между другото, така че очевидно започва да влиза в добра форма. Той е любим съперник на него. Да. ЦСКА. Не знам дали ще играе, да му пожелам да е жив и здрав. Вкара гола, който донесе на Левски купата на България. Факт. Да. Така че това са... може би едни от новините за сега, друга новина, чисто технически. Да, извинявай. Не, няма проблем. Че Кристиан Димитров беше извикан пожар от Илян Илиев за матч с Северна Ирландия, обаче след преглеждане на медицинския доклад от двете страни, както се твърди официално, Кристиан не беше пуснат. Да. Той не беше поръчален списък. Това беше дори една от ябълките на раздора, защото извикан Христиан Петров, който е резерва в ЦСКА, пък не извикан Кристиан Митров, който е може би най-стабилният защитник на Левски този сезон. В крайна сметка Елян Илиев така поправи тази своя грешка, но не когато трябваше и явно заради това Кристиан няма да пътува до Белфаст. Да това отбележим... нека кажем, че е теория на конспирацията първо, нали, да не го твърдим като мнение. Въпросът е Кристиан да е добре и да може да се включи в дербито с ЦСКА. Да, тренира на облегчен режим. Точно така. Деня след
повиквателното, след спешната повиквателното. Да. Макар, че нали знаеш, че абсолютно много национални състезатели, не само български национални, mm-hmm. говоря ми в европейските грандове, е, както се казва, скатават, нали, в кавички казваме, но естествено, че не твърдим подобно нещо. Друга турна конспирация, искаш ли да ти кажа? Не, разбира се, много обичам. Много обичаш. Матч с Люксембург, който, за съжаление, не победихме и не играхме много добре. Който се изиграва в събота в Пловдив. Да, централният нападател на българския национален отбор и на Левски, Алекс Колев, получи жълт карто. Така. В този матч, който го вади от участие във втория матч в Северна Европа. Е, да, утре вечер в Белфаст. Не смятам, че... Аз също не смятам, просто като си заговорихме за теория конспирации. Но все пак не вярвам, че е така. И аз не вярвам, защото Алекс е мъжко момче, железа воня, фърля се винаги в битката. А и в този матч в Люксембург имаше 100 000 жълти картони. Да, да, да. Както ви казвам, раздаде се. Кавички играл го на картоните, беше страшно. Дайте се върваме към дербито, пък за национално бур има време. Да, ще кажем. В ЦСКА нямаше така събитие през тази седмица. А, имаше, как да нямаше? Има преди чисто спорттехнически. А, да. Иначе, да, новия изпълнителен директор, Радослав Златков, даде пресконференция, така първата, на която беше обявен. Каза ни много неща. Едно нещо, което така най-ми направи мене впечатление, беше това, въпрос беше зададен, дали има как да се увеличи капацитета на новия стадион. Mm-hmm. Той каза, че няма как. Това е така една от дискусиите, сериозните дискусии сред червената общност, защото стадионът е изключителна важност и има мачове, в които наистина, той мисля, че бъде 16 000, ще му бъдат малко. Но пък все пак не трябва да се забравя, че живеем в България и много често 10 хиляди ходят на мачовете така при добри резултати средно. Нали, да, има няколко така, но да, за мен това бих отсял от тази пресконференция. Аз може... Давай ти, ай. Аз друго бих отсял от тази пресконференция. Нямах възможността, понеже имах много задача да изгледам цялата, но видях подкрепата, която той даде за Александър Томаш, че застава абсолютно зад гърба му. И те не са тръгнали да го сменят? Не, аз не казвам, че са тръгнали да го сменят. Още ли е ключовата дума? Още е ключовата, защото имат матч с Левски. Не, смятам, че и след този матч ще го сменят, първо да кажа. И второ, точно това намекна и новия изпълнителен директор, че всъщност Томаш има пълна подкрепа от ръководството на клуба. Знае, че ще е трудно, знае, че ще е тежко, че в какво състояние е бил клуба, как е намерен, как ще се развива и така нататък. Така че въпросът, който е нали, кога, защо и дали, в момента не присъства на дневен ред. Често тук спортните журналисти има така една шега, че каже ли някой, че клуба го е зад него и го подкрепя, обръща и пляшния часовник, ама наистина вярвам, че тук няма да е така, че Томаш ще получи вот на доверие голям. Сега аз искам да кажа нещо за ЦСКА, което си го мисля от известно време. И то е непрекъснатата смяна на позиции на шефове, която ми прави впечатление. То не бяха изпълнителни, спортни, технически, не знам си. А добре, обясни ми какво точно правят хората. Не забравяй тук хората. Тя и те са и същи хора. Когато беше Майкъл, ни го прав текст човек. Чакай малко. Голям мишмаш е в ЦСКА. Въобще през един месец някой взема някаква нова роля, някакви рукади се правят. Уж някой отговаря за стадион, уж някой за спортно-техническата част. А реално никой не е по отговорност за целият този провал, който е ЦСКА в момента. Така е, да. Но сега вече две седмици си имат вече роли. Преди две седмици нямах. Ама това също го казахме и лятото. Е, да. Като тогава бяха назначени някакви хора, треньори, директори. Сега вече си знаеш. Сега всичко е пак аз тази вземам тази позиция, за това ще отговарям, за третото, за петото. Сега... да, окей, има по-голяма достъпност за нас, медиите, към играчи и така нататък, но... Което между другото не е малко. Не е малко, но в същото време е твърде малко. Защото ти с тези герои, както се казва, докато свикнеш с тях, те след един месец пак ще има рукади, пак ще има някой нов шеф, директор и така нататък. Ти миналото предаване каза нещо, което го изявахме и на Шорт, че ЦСКА трябва да би отбор като септември и да няма нито един шеф. И си много прав. А си фокусираме само Спартак върху Варна, това... Победи, Луксов е без собствен. А си фокусираме само върху това, кой какъв шеф е, на каква позиция, пресконференции по един час, по два часа. Феновете на ЦСКА искат действия.
искат нови, конкретни и ясни. Тази възможност за действията. Имам предвид. Кое? Ами, те първо ще имам са човек от две седмици на Садар. Аз не му търся отговор. Генерално, защото имаш и шефа, които са в клуба вече повече от две години. Да. Те какво правят? Вече ти е ясно какво правят. Те защо още са на работа? Когато представяха Томаш, той каза едно ключово нещо. Всичките футболисти дошли с мое позволение. Тоест, всеки футболист той го е гледал. Така че сега, примерно, да речем ето този, с любимото ми име, Зюмир Битучи. Така. Той не започва добре в ЦСКА. Uh-huh. Нали, той, разбира се, може след два кръга да вкарва гол след гол. Може да е, нали, косоварския Мардона. Ние не знаем. Да. Но към този момент този футболист от новите така не успява да впечатли. Нали, ето, ако е Липо, Лукио, така показва добри неща. Този футболист не е толкова. Тоест, ако този футболист излезе трансферно разочарование и зимата, нали, като си тръгвай, кой е виновен? Треньора, който го гледа, или директора, който го е препоръчал, или и двамата? И двамата. И според мен. Трябва да е споделена отговорност. Така, ама сега, никой няма да излезе и да каже. То не е важно кой е виновен. Защото все пак... Защо тук е важно? То не за нас, за феновете на ЦСКА. Защото тук все пак не е съд да търсим виновни. А нормално е, когато си направил спешна селекция, взел си 11 човека или 12 в крайна сметка, нормално е да има 2-3, които да не оправдават очакването. Да, това бе в Реал Мадрид. Не бе, ама чакай сега, ти отиде за вече, ти отиде за някакви футболисти, които много ясно, във всеки един отбор има футболисти, които не стават и такива, които блестят. Аз ти говоря за начин на управление на клуба, за продължава да е някакъв хаос, да е някаква полуприкрита така история. Не, че съм техен адвокат. Кои нямат една година? Нямат една година. Стоян Урманджиев, Филипов, от колко време са на работа в ЦСКА? Но на тази власт, на това ръководство, дойде май месец. Нека да бъдем точни. Тук са реално колко 5 месеца. И от тогава колко поста смениха? Много. Бяха двамата изпълнители, след това няма два са. След това бяха един места на спорта. Сега пак нови ги обявих. Няма, това тук нови е съвсем друго нещо. Това е... Ето и ти си затрудняваш да ми обясниш за какво става. Не, факта, който аз разбирам, че пената иска да каже, че не... Феновете не ги интересуват точно. От две седмици се знае. Спортен директор е Филип, административен директор е Стоян, технически директор е Мишо Александров и изпълнителен директор е Радослав Златков. Това е абсолютно окончателно официално. Всичко други са надзорни съвети, управителни съвети. Извинявай, кое сме? Снимаме на понеделник, 14 октомври. До един месец ще има някаква промяна. Айде, ловиме бас. Не, съгласен. В тази структура. Добре, айде, ловим. Идеята на спортмен феновете, за тях основно е да има резултати. Не ги интересува кой на каква позиция се води. В смисъл, какво ме интересува? Той спортен, технически, изпълнителен, да, какъв е? Да, и на това се набляга. Като няма резултати. Сега Илиям Купър няма най-вероятно да играе. Да. Контузен, голямата звезда от Лийдс, толкова много чакахме, дойде, усмихна се, сподели един пост в Инстаграм след... И с контузи. Чакай да стигна до там, даде едно хубаво интервю за колегата в Диема и... няма още победа с екипа на ЦСКА. Да, и няма да играе във вечното дерби, може би най-важният матч. Под въпрос е, но ако е контузен, то няма да играе на пълния си капацитет, да, нали? Сложно е, сложно е това като цяло. Селекцията е труден. Разкъскането на мускули не е шега работа, само да ви кажа. Нали, знаете, защото се получава, защото той не е играл дълго време, след това идва. Не е воил подготовка. Свикнал на килимчета в Англия. Тук... Така е. Не е за всеки. Тича. На тича. Срещу почти набора Кичеро, така. Хубав дуел. И хубави фини противници. Да, и след това тук са септември. Този матч е... Той винаги има много голям заряд от напрежение около вечното дерби, но в този конкретно... Извинявай. Да, миналия епизод казах защо според мен Левски е фаворит в този матч. Защо Генчев според мен ще успее да излъже Томаш. Казвам ви го честно, наистина. 51-49 е за Левски и само по една причина. И сега ще кажа защо, как ще следващия епизод ще го кажа. Това е факта, че Станислав Генчев е работил с по-добри футболисти в своята кариера до момента от Томаш и е свикнал да играе мачо под огромно напрежение. Защото Томаш, най-големото му напрежение на Локопоев е бил мача с Ботев, да речем. Докато той дори не беше на Спартак, Варна и Черно море, той дори не достигне до този мач.
Докато все пак Генчев е играл и тежките мачове с ЦСКА отгорец, и Левски отгорец, и Пловдивско дерби направи за малкото време, което беше начало на Ботев. И точно това е. Тук, тези два фактора, според мен, те ще повлият благоприятно на Левски в този матч. Но наистина, пак казвам, 51-49 за Левски, и с моите това очи. Това е в скорошната история, че в миналото Генчев се пак води отгорец в Европа някакво матча. Да. Имало е матчове срещу Левски, срещу ЦСКА. 5-1 на ЦСКА Москва, 3-0 на Ференцварошко. Да. Това са огромни успехи. Огромни резултати са българската футболна действителност. И точно заради това смятам, че това е плюса на Генчев. Това е плюса. Но, както знаем, един път да сбърка някой. Така е във футбола. Ако искате малко за националите да кажем няколко думи, защото те там не бъркат, те просто нищо. Знаеш колко ни е голата разлика след 4 изиграни матча? Не колко. Записваме преди гостуването ни в Белфаст на Северна Ирландия. Те не очакваш да има голово шоу, поне от наша страна. Да. Последното нещо е, което очаквам. И каква е? Питаш ме въпрос? Да. Един на не знаеш ли? Не, аз питам теб. Един на нула. Наистина грандиозна защита. След гол от чутовна грешка на Северно Ирландия. Което направиха също и люксембурговите футболисти. Да, ама този път не можахме да вкарам. Да, Кристоф. Друго си помисли. Не реши да подава. Не знам. Един на нула. Важните неща да откроим. Стадиона беше пълен, още по-пълен предния матч имаше страхотна атмосфера. Много се впечатлих от трите девойки, които изпяха химна на Люксембург. Много страхотни просто. Химна на Люксембург, наше е ясно. Да, ма и химна на Люксембург бяха научили. Аз пък много се впечатлих от едно меме в коментаторските клишета, как двама човека са служили на отдел и са седнали върху него. Мен нещо друго ме впечатли. Там това си е друг въпрос в клишета, но както да е. Е, какво не беше ли забавно? Не, беше забавно, но друго нещо ме впечатли. Кой? Другия ден. Ще ни го кажеш. То не е за ефир. Да, не е за ефир. То който на... иска, мога влез и го види, да. Аксаково янтра. Дайте сега да отидем от Аксаково в Пловдив. Купа на България? Не, Алеф Локо Пловдив, да кажем за Христо Златнински, че временно поема поста треньор. Да, Любо си тръгна. Четохме всички заповедта, тя се търкаляше из целия интернет, явно беше нещо много интересно. Още една тренерска смяна. Да. Кога си говорихме с вас, че Крушарски Любо няма... Само за Заги оцеля. Ми преди няколко месеца, началото на първенството всъщност. Само за Горище оцеля, продължава. Само също статуквото, само също ръководител. Само всички. Нека кажем, че Спартак Варна няма никаква яснота какво се случва с отбора, но момчета си тренират. Има още отбор. Помисли някакъв слух, че Николай Гигов ще да ги поема. Това е много интересно. Той имаше слухи. Той имаше слухи за Марешки. Да, и за Марешки. Имаше така много слухове. Всичките бивши така български шефове, които са водили някога, не знам. Аз за Локо Пловдив лятото имаше за Гриша Ганчев. Да. Имаше даже новина. Имаше новина някъде в някои от сайтовете. Локо Пловдив и Спартак Варна си разменят шефове. Това е новината. Вече футболисти, треньори, никой не се интересува. Ръководители, но собственици до сега. Еми така, изпълнителен директор, собственик. Еми Трампа правят. Нека да го кажем, много важно нещо е хората, които имат пари, обичат това, ако мога да помагаш, защото наистина. Футбол има нужда от пари, факт. Има нужда от тях. Тук кръга нали, на шегата, но това е истина. Така е. Така е. И Купа на България идва. Добро дете сега, как ще го играеш? 22 години добре чакат сега, сега ще дойде. Мале. Това ще е на кило кръв и метър кожа. Значи, наистина, много як матч. Има Пирилевски. Обаче Пирилевски ще е грандиозен, абсолютно. А някъде ще гръмне бомба, разберете. Не знам, ама Миньор Перник и Ботев Пловдив, там също ще е много приятно за гледане. Аз следващия път ще дойда с свитчера на Миньор Перник. Това са две братски гитки. Мисъл, да. Така че очакваме хубава атмосфера от двете страни. Да. За стадиона на Мира. На стадиона на Мира. А отгоре футболистите му отият пеш до следващия съперник. Черноломец Попово. Наистина уникален късмет извадиха. 20 км ли колко е от Разград Попово. Така че... Мен не ми излезе овъра на... Бях предвидил в букмейкър матч да анонсираме след малко и това. Бях предвидил Ботев Нови пазар срещу Фратеря на 2 гола и половина, ама... А то как свърши? 0 на 2 за Фратеря. Класта на Фратеря се казва думата. Ема, да, те е много резултатни, ама да. Очаквах домакини. Кюстендил спечели срещу Марек и ни предстои матч Кюстендил в Черно море. Точно така.
Илян Илиев бързо от Белфаст ще превключва към Кюстендил с гол. Да живее класа. Така... След като си поел две дни под една мишница... И на много станове тъчеш, действа. Така е. Така, момчета, нека анонсираме ти какво правиш до много късни доби тук. Докато правя мачка, аз качвам го в социалните ни канали, докато правя изрезки, докато пиша и страници за вестника, докато дам смени за сайта, докато занимавам и с разни други неща. Правиш и букмейкър. Чакай да кажа още. Спинкам от време на време, хапвам. То от време на време пускам и пералнята. Да. Хората разбраха и че простираш, това го имахме в един шорт. Чистия прахосмокачки, прах бърша, неща. Та, мултифункция, но... И така, не се разбира се абсолютно сам, но голяма част от него при турката към вестник Мач Телеграф, букмейкър мач, която до сега излезе всяка събота. Но от следващата седмица, уважаеми зрители, наши така фенове, това приложение ще излиза в ден петък с вестник Мач Телеграф. Всеки петък ще може да го намерите на пазара. 16 страници с най-така професионално направените прогнози, най-добре изглеждащото приложение. Разбира се, 100% успеваност няма как да обещаем. Ама 96. Но 96-7. Ако пишеш винаги Реал, добият нас. Не, трябва малко да има и все пак. Да, предстои. Днес на имения ми ден. Така ли? Да, Димитър, ден в събота. Няма да го гледам. Изборите тогава не се пие алкохол, ей. Няма да го гледам. Това, що ние с Богомил не пием. А само да кажа... От нашата компания само ти си позволяваш по две капки вино, така че... Няма да си вадим семейните истории. Да. Ето, натам е тръгнал с прането, с прахосмокачката. Да. Наистина, преди изборите, все пак не се употребява алкохол, за можна трезва глава да отидем всички на 27 октомври да гласуваме. Много е важно да се гласува. Така е, безспорно. Да. И да си купуваме букмейкър приложението. И купуваме. Не само него. Всеки ден трябва да купуваме вестниците Мач, Телеграф и Телеграф, защото наистина са страхотни. И така от едно от най-доброто останало на пазара... Не едно от най-доброто, най-доброто останало на пазара. Да, при ежедневниците, безспорно пък. Че и при седмичи. Абсолютно, да. Много труд и ресурс се хвърля в работата във вестника и... Да. Големи екипи правят двата вестника, да кажем. Така че да, големи професионали. Така че, момчета, да минаваме към прогнозите и да... Богомил ни е съсипал. Да кажем, че прогнозите сега, които си говорим, са без два от мачовете, които прогнозирахме на оценица, защото не са се изиграли още до... Кой съм познал, като би ли ми казал? Познал си, три точни резултата си познал. Завръща не мога ти кажа кои, защото няма време. Ама чакай, той има тук още мога да мръдна. Можеш и още мога да мръднеш. Мой да никъде не мръднеш. Така че не знам. Кате, ще започнете с твоето момент, че гледам, че си се подготвила вече. Точно така. Започваме. Клубния футбол се завръща. Освен на Левски ЦСКА, както стана въпрос, има и доста интересни мачове в футбол на Европа, Кате. Така, започвам. Разбира се, с вечното дерби, което аз лично смятам, че ще завърши наравно 0-0. Ботев Пловдив Славия 2-0. I'm sorry, my friend. Ливърпул Челси 2-1, Байерн Штутгарт 3-1, Ювентус Лацио 1-0, Рома Интер 1-2, Селта Реал Мадрид 0-1 и Барселона Севилия 2-0. Нека аз ги пиша. Ти ли ще ги пишеш? Добре. Не объркаш нещо. Левски ЦСКА. Да. Много сложен матч. 1-0 за Левски. Добре. Ботев Пловдив Славия 1-0, ама за кой? Там е 0-0, ама не се знае за кой. 1-0 ще е резултат със сигурност. Ай, 0-1 ще го дам. Добре. Да рискуваме малко. Ливърпул, Челси. Тук ще бих потърсил изненадата, доколко може да се каже изненада. 2-3. За Челси, Байерн Штутгарт 4-2. Докато не стане мефана точен резултат на Байерн 4-2, няма да спра. Ювентус Лацио 1-0, да, както и ти си го дава много правилно според мен. Рома Интер 1-1. Селта Реал Мадрид 1-1. И Барселона Севиля 4-0. Да, като казвам и ти. Така, Боги, вечното дерби Левски ЦСКА. Много за Левски. Ботев Пловдив Славия. Ето е 1-0 или 0-1? 0-0. Изненадата търси. Да. Ботев Пловдив Славия, така казахме ги. Ливърпул Челси. 1-0. Байерн Штутгарт.
3-1. Ювентус Лацио. 1-1. Рома Интер. 0-1. Селта Реал Мадрид. 0-2. И Барселона Севилия. 3-1. Добре, това бяха нашите прогнози. Те, разбира се, ще бъдат публикувани и на страницата на Матч Телеграф. А пък, колеги, благодаря ви днес за приятния разговор. Надявам се, се чувствате и удобно в така новата конфигурация. Абе, липса ми малко боги. Така ще кажеш. Нормално, нормално. Шегувам се. Пишете вие в коментарите, между другото, дали така повече ви харесва сета. Гледаме да бъдем раздвижени. Точно и така. Ще очакваме вашите мнения по този много наболял въпрос и по, разбира се, всички останали, свързани с българския футбол. А нас, между другото, ни чака много дълга седмица. Нека отново да припомним, че след дербито между отборите на Левски ЦСКА в събота в 15:45 ще имаме извънреден епизод на Мачкаст. Той си е направо редовен, който ще бъде веднага след матча, така че очаквайте в нашите канали и тогава следващия ни епизод. Благодарим ви, че и днес ни гледахте. Ходете, гледате филма за Гунди и се забавлявайте. До следващия път. Чао!